Добре са дошли отново в нашия канал. На вашето внимание Бейби ще ви разкаже една история, която ще обогати вашите знания по интересни за вас истории. От скромното си начало до вещото си наследство, тази автентична автомобилна икона извая самата същност на величието. Баща и син посветили своите гениални умове на проектирането на спортни автомобили, които излъчваха едновременно скорост и мощ. Техният опит в сглобяването на пъргави ролствари нараства, но опустошенията от войната, бомбардировките близо до Щутгарт заличава десетина години усърдна работа на компанията. Следователно се оказва труден период за тези талантливи инженери. След войната оцелелите останки от компанията намират убежище в спокойното австрийско село Гмунд. Последствията от Втората световна война доведоха компанията до редица предизвикателства и решения. Фердинанд и Фери Порше бяха задържани от френските власти в Баден-Баден по обвинение в съучастие с нацистите. Едва през 1946 година обвиненията срещу Фери са свалени, а на Фердинанд му е забранено да напуска френската окупационна зона за още една година. Мотивиран и воден от копнеж да създаде състезателен автомобил, италианският предприемач Пиери Дусио, който осигурява свободата на дулото Порше, предлага им неговото спонсорство за създаването на спортна кола, известна със своята скорост и мощ. Фери с безценните си прозрения и техники на баща си, събрани от тяхната работа върху автомобилите на Auto Union преди войната, захващайки се със създаването на прототип на превозно средство, което много скоро след създаването му плени автомобилния свят. Прототипът се оказва изключителен успех с финансовите ресурси, придобити от Дусио. Фери не само осигурява адвокат на баща си, но също така се зае с организирането на производството на собствен спортен автомобил. Черпейки вдъхновение от Volkswagen Beetle, избраната основа за това ново начинание, те създадоха автомобили с задно разположен двигател и с задвижване на задните колела, с споделена трансмисия на окачване. Отличително елегантната и аеродинамична карусерия се превърна в емблематична отличителна черта на техния дизайн. Първоначално компанията представи от два варианти купе и кабриолет, но амбициите им не спират до тук. Скоро те представиха по-стилния и търсен двуместен Roadster Speedster. През това време какво се случи в Гмунд? В спокойната обстановка на Гмунд общо 52 автомобила с леки алуминиеви купета и кабриолетни карусери са щателно изработени през 1948 година, обявявайки началото на историята на Порше. 356 се появи от пепелта на войната, готов да се спусне в легендарно пътешествие, което завинаги ще запише името му в автомобилната история. Появата на Porsche 356 предвещава нова ера в дизайна на спортни автомобили. Неговият елегантен силует, отличителни извивки и безпогрешен чар привлича вниманието където и да отиде. Всеки аспект на Porsche 356 е щателно изработен, съчетавайки форма и функция в перфектна хармония. От елегантните линии на емблематичните кръгли фарове той излучва завладяващо присъствие. Но не само екстериорът направи Porsche 356 истинска икона на спортен автомобил.